Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Казвам се Антоанета и в днешното видео ще ви покажа как си разчистих едно ъгълче в градината и си насадих каскадни петунии в едно старо каче, на което още миналото лято вдъхнах нов живот. Приятно гледане! Някои от вас знаят от Instagram и TikTok, долу в описанието ще оставя и линкове към профилите ми. Ние строим къща в момента и дворът ни е доста разхвърлян, но се опитвам да му добавя и щипка красота. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, можете да му оставите едно палче нагоре, а също така и да се абонирате за каналът ми. Ще се радвам да ми споделите дали и вие имате градина. Чао и до скоро!